го прави това с мен? Докосва само една малка част от тялото ми, а хормоните ми се носят на километри от тук. Искам да бележа тялото ти, бейби. С див секс. Сериозно. Значи, ако хвана и тръгна да чета коментарите под видеята на Дръж ми пуканките, 100% може да се направи по-смислен и по-еротичен сценарий от този на 50 нюанса сиво. Леле, колко секс има в тебе. Добре, това не е много оригинално. Ще ти изям пуканките много сладка. Погледнах в деколтето ти и сега само за твоите пуканки мисля. О, това е добро. Ти обичаш тортата, аз обичам теб. Ама ти бягаш от мен като красавицата от звяра. Страшна си сладорана, искам да те водя на кино. После в нас баба много ще се зарадва на една невестичка като тебе. Казвам ви, 100% по-еротичен сценарий от 50 нюанса сиво. По-сиво, най-сиво, по-светло сиво, графитено сиво. Вижте, аз разбирам, че на света има и тъпи неща. Само, че не мога да разбера. Наистина не мога да разбера защо трябва да има филм като 50 нюанса сиво. Наистина, не знам, не мога да разбера. Защо? Защо толкова много? Защо толкова много пари се наливат в тъпотия? Искам да ви кажа, че аз искрено вярвам, че ако единият от двамата главни актьори беше Лего човече, между тях щеше да има повече химия. Знаете ли, че феновете толкова не харесали изборът на Дакота Джонсън и Джейми Дорнан, че имало петиция с близо 100 000 подписа, за да бъдат сменени актьорите. Но според мен актьорите са сред малките проблеми на 50 нюанса сиво. Ровейки се в интернет за факти за 50 нюанса сиво, разбрах, че са предлагали на Анджелина Джоли да го режисира. Тя отказала. Защо? Защото разбира. Освен това намерих две статии по темата, които адски ме изкепиха. Едната от списание Ева и разказва за топ 5 най-нелепи решения във филма, заради които авторката на романа и мъжът и като автор на сценария трябва да се гръмнат. Цяло нелепи сцени и на всеки 15 минути Кристиан Грей казва: "Свали си гащичките." И всичко става нечовешки секси. И тук е мястото да поздравя всички, които са ми писали мръсни съобщения и коментари и са били по-изобретателни от... Той си събул първо единият чорап, после и другият. О, боже мой! Изведнъж усетих мокрият му език в устата си. Не! Стига, бе! Ах ти мръсницо! Друга статия, в която намерих интересни неща, е от Web Cafe, където пише, че първият филм от трилогията е направен с $40 милиона и е изкарал около 571 милиона, което е 14,2 пъти печалба. За сравнение, между Звездни войни Силата се пробужда изкарва само 6,7 пъти над бюджета. Ето това много ми хареса. Тук пише, че филмът не е еротика, а обещание за еротика, успешно продаване на въздух и възпитание на липса на вкус у милиони зрители. Сериозно, ако искате еротични филми, гледайте готини. Има толкова много, например 9 седмици и половина. Мики Рурк играе Джон, успешен бизнесмен, който започва опасна сексуална афера с Елизабет, Ким Бейсингър, култова секс сцена с участието на Хладилник и двамата актьори са супер яки и какво повече. Жалко само, че Ким сега участва в 50 нюанса и жалко за прекаляването с пластичните операции. Какво да правиш? Всички натам сме тръгнали. А ако сте жадни за групов секс, ето ви да Doom Generation. Независим филм, който спечели огромна фен база. Освен това е първият филм, който обръща внимание на груповия секс. Иначе четох за един филм The Brown Bunny, кафявото зайче. Арт филм с скандални секс сцени. Значи вие може да си цъкате и да си гледате еротични филми, но може и да сте като Винсент Гало. Да напишете, режисирате и изиграете филм, който да се запомни с култовата секс сцена, която небезизвестната актриса Клои Севини ви прави фелацио. Иначе вие си цъкате пред компютъра и пишете мръсни коментарчета. Вижте, даже бих гледала Барб Уайър с Памела Андерсън, вместо да се занимавам с 50 нюанса тъпотия. Или може да пробвате да гледате или да прочетете нещо по-различно, например... Не точно еротични разкази за секс с калинки, но... Де да знам, може да отидете да гледате Маймуна. Маймуна, хубав български филм. Дет се вика, ако ви влекат по-странни неща, там има една маймунка, дето е доста сладка. По някой път казвам някакви неща, но наистина не знам защо ги казвам. Или пък гледайте друг български филм "Пещите обувки". Любопитната история на Лея Иванова. А чухте ли, че режисьорът Валерий Милев има доста нестандартна идея за сериал, описан като черна сатира, а в трейлърът участва самият Дани Трехо, известен като Мачете. Аз много се кефя на всичко различно и нестандартно, а тази идея ми звучи точно така, така че ще следя проекта и ще мисля за начини, по които бих могла да съдействам. Бихме могли да правим това заедно. Иначе какво друго смислено? Да, може да си вземете телефона, да заснемете някаква история и да участвате в конкурс за филми, снимани с телефон. Да, имам един конкретен предвид.
Както казах, просто правете смислени неща или просто правете неща, които ви харесват. Аз, примерно, много обичам, като съм сама и никой не ме гледа, да си пусна песен и да танцувам.